Уважаеми дами и господа, имате климатик, перката работи. Разпръсква се въздуха навътре. Рикошетъчна вълна с ремонтна климатика пръска сигнала монотонно. По този начин Ива оцелва, мемо оцеляха някой път. Уредба. Рикошетъчна вълна двигателя, момент състояние на генератора, вълцелва, светкавище. Телефон. Топлинна енергия спрямо друг излъчвател, вълдра топлино като пипало. Или някъде има някъде проблем. Друг пример. Електростатично електричество на целена климатика без същевременно. Кълъв, пробиване на кълъфа, отвръщане на обратно за кълъфа конусово, като геометрия, математика, информатика в физиката, с кинетичните промени, разпръсква сигнала с и без кълъв, електростатично електричество и пръска през прозорците. Източника един, аз не ползвам климатика, от друг климатик, който да удря само климатика, който не работи. Ако е направено нарочно, не нарочно, не знам. Продължението е следното. Топлификация, кранчето, също. Нацелване и създаване по изкуствен начин на шумометра на вълна, шум в ушите. Следващото. Нацелване на хладилник, събрана електромагнитно претегляне. По начина, по който ви го приказвам, създаване по изкуствен начин на шумометра на вълна. И с електростатично електричество, шумно без шум. Телевизор по същия начин наобратно за същото към стената, спрямо прозорците, събрано там, където има слаби места относно жилище, не жилище и така нататък. Общо взето, като пишете, се решава проблема законодателно. Аз 6-та поредна година го имам подобен проблем. Не знам съседните апартаменти защо губят от това нещо и не са го знаели. А те, които проверяват защо нямат опции, защо работят 10-15 дни назад във времето, спрямо технологиите, не знам. Но защо сме длъжни от 500 лева проверка и 100 лева ремонт, вътрешен, а не ги се изразходят парите за друго нещо.